Three,
Please, let's go.
по-скоро ми. 20 лева са с тебе сега. Orkestranızdan en iyi oynamasın Texas. 2 gün 11. 1, 2, 4.
Държаме за оригиналния баща, за шаката, оригиналния баща. Биологичния баща. Айде, господине! За биологичния баща продължаваме. Тексас! Texas. One, two, three, four. Сервиторкес. Айде, сервиторки. Айде, Бони и Шевчето, сервиторките специално. За персонала продължаваме. Lady, lady, supermodel lady. Lady, lady, supermodel lady. Айде за персонала. Айде, целият персонал да става. Айде, Секме парата. Опа! Избрахме играта. Добрата пировка! Айде, яса!
Кръстника! Кръстника! Чакаме кръстника на сцената. Тази година е световно, не е за кръст. И уръжаме за най-доброто бистро! Бистро Чопър! Yeah.
Здраве за кръстника! Айде, кръстника си! И за татката продължаваме! Айде! Айде, Антониаре! И за Андрия продължаваме специално! Айде, како мире, твоята банда да изиграти един хубав кичек. Дай банда! Не, камерата. И мирем дарен дова 30 лева. Салфи чеки майнина. Айде, сърбити. Аре, долината на бълците. Нико патър, мире! Мире! Сърбитите! Сърбити! Oh,
тарикати. Приличат ми на депутати. Имат много милиони. Варенки в камиони. Дискотеки се раздават. Пачки вършат, не ги жалят. Дискотеки се раздават. Пачки вършат. Söyle bana.
bakışın var dünyaya beter. Bir gülüşün var bu bana yeter. Bir bakışın var dünyaya beter. Ey güzeller güzeli, ey melekler meleği, söyle bana kimsin sen? Çapkınlar çapkını, söyle bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen? Tepecikli mi, Uruçaylı mı, Kasımpaşalı mı, Menemenli mi? Tepecikli mi, Uruçaylı mı, Kurtepeli mi, Bursalı mı? Ey güzeller güzeli, ey melekler Thank you.
paket mi peçi sever ama? 10 lira. Pozivane se novo prava da papi gospet. Krstnika se verava 20 lira. Kaj bi brde tvojo, mi u nerva prebro. Ščirci. I sički nešti. Kaj bi brde. Šise. Usundise. Spolemo se da reva krstnika, budi smeti za krstnika. Опатка с Дарин Нова. 10 лева. Ой, Иванес. 10 лева. Ой, Бос. 10 лева. Ой, Емер. 10 лева. Ой, Иванес. 10 лева. И Уражаменски чека. Фолио се дарява 10 лева. Дядо Тошко се дарява 10 лева. Ама ти бъде кълки чекли.
Ръпи, ра-ра-ра. Погребна играч, хайде, заповядайте на сцената, ръпичета. И за малкия метал продължаме. Хайде всички да играем, чужи бе късната, е без край, ходим казината. И започваме, и започваме играта, играта. Let's go, голямо. За Христо Келджа да продължаме. И бръжаме за палавото изпанче. Което 4 години е в България. Това направи и парада, джоба си случи. И бръжаме за най-добрата ръкавица, за Христо Келчата. Пинка! И за палавото изпанче!
приключено петия месец. Тигари на штанги и сега се отказват спорта. Тренда по жените. Баба Данка се дарява на рождетника. Едно комплектче. Две комплектчета. Имате да дадете на рождения, после пак ще играете. А. И баба Ленка дари 2, 10. Нищо не дика, 30. 50. Айде, кичеки. Чеки да му кажава. Продължаваме. 70. 90. За 90 толкова продължаваме. 110. 130. 150 лева праща бабата от Германия, баба Ленка. Ек бързо кичеки. Ти нас 200 лева и продължаваме за баба Ленка специално. Айде Германия, Дюселдорф. Продължаваме за играчите гимнастика. Ajde, i prošame
и Боря Сахара. И Герчовски ровни дарим два. 20. А, продължавате. 170. 180. 200 лева. Сонки чеки в команде. Гимнастика. Натопластика.